Кой е Девлин? Ти ли си Девлин? Здрасти, давай искам да направя една битка с тебе, запознай ме. И сега мен ли ще ме изпитваш? Не, бе, малко само, малко. Как си, бе? Добре, бе. Сега, значи, щом знаеш, че те изпитвам, давай да почваме, че тук ми е любопитно. Сега, бой по екраните, защото точно изсилен пазим победите. Ще няма победи, защото е. Какво стана, бе? Интернета ли се спря, бе? Тук си такова. Нещо интернета. Добре. Не, бе, кой ще вземе, брато? Супер. Ти, доколкото съм гледал някакви твои клипчета, си родолюбец, нали ти? Вече не знам къв съм, тази държава отдавна е в газа, брато. Нищо не става тук, всички са едни фалшиви хора, едни бокуци. Добре, Кой да съм родолюбец? На кое да съм родолюбец, кажи ми? Как на кое, бе? На живеещата с държава си пак. Добре, бе, България, обаче тук всички са... Тук ако отидеш в махалата и набиеш един циганин, ще отрепат от бой, а на центъра, ако те бият, всеки ще седи и снима с телефоните. На кое съм родолюбец? На смешната ни нация, убита ли, брат? Това е съвсем друга. Едно време бях, виж, вече не съм никакъв. Едно време бях родолюбец, бях националист, обаче вече не съм. Сега искам да те питам нищо. Бил съм преди. За Васил Левски какво мога да ми кажеш, щом си бил родолюбец? Това е един от най-топ идолите на България. Васил Левски, доколко знам, са го предали и пак българи. То това е така. За години такива неща не ги помна. Знам, че са го предали българите и затова... Чакай, Ето ти виж Васил Левски, бе. Васил Левски, слушай, искал да помогне на хората, да помогне на държавата. Те са го предали, бе, брат. Ти утли си. Виж каква нация сме, какво няма сме, брат. Чакай. Мисълта ми е следната. Васил Левски има паметник почти във всеки един град. Съответно му има дата на раждане, година на смърт и така нататък. Примерно как му... Тия дати не го питай, защото не ги знам, не ги помня. Години му, и годините. Кажи ми, примерно, тогава с какъв куршум е убит, сребърен или обикновен? Защото много хора... Това не го знам. Стига, бе. Сребърен или... Сребърен. Да. Сребърен. Позна. На майтап обаче оцели. Що на майтап, бе? Ти се е недоволен. Моля? Кой го е предал? Знаеш ли? Не го знам това, бе. В детайли не знам. Някой го е предал. Не ги помня тези неща. Те бой пазим Поп Кръстю. Поп Кръстю, ли, бе? Поп Кръстю. Да. Само секунда, извинявай. Да, бе, ама хората не сме задружни. Това ти обяснявам, брато. Ние българите не сме задружни, разбираш ли? Ние не сме задружни хора. Това е лошото. Тази държава отдавна е... Да, бе, ти ясно. Как да ти кажа? Те малко, те не управляват американците, бе. Клют ли си, бе, брат? Те не управляват американците, бе, човек. Кажи ми как да говорим повече. Васил Левски. Я да знам, Васил Левски, как да се казва. Как ти да знам, стига, брат? Горе-долу сме една буриката, гледам... Яко на Левски. Имената му, истинските имена. Бой по екраните, 450 човека сме. Това не го знам. Добре, България е създадена поне, моля се. Той всеки го знае. Нали ти казах, че дати не помня, бе? Как не знаеш датата на създадането? 81-а ли? Не го помня. Забрал съм ги, аз съм ги учил преди години, бе. Човек, в смисъл... Чай, че ми пише. Аз не съм расист, обаче, нали, без да се обиди някой, обаче едно циганче, ако го питам и ще ми отговори кога е създадена България. Стига, бе. Пустете коментарите и цъкайте. Бой. Пазим победи. Шансът да не обърнат накрая е много голям. Тейч бой. От вчера съм ви казал, че днес ще бъдете. Ако продължим да запазим победите, ще включим и други хора. Това е идеята на днешния лайф. Чакай само да видя нещо, чакай. И как да го питам, като го няма? Тото им е ясно. Какво да питам? Чакай. Не бе, какво питаш?
Викам, той кога е създадена България, го знае абсолютно всеки един. Дай Даже да помисля малко. Чакай. Коя беше? Чакай. 6 на 81 ли беше, бе? Да. Сега ако ми кажеш кой е създал вечата, признай. Пак всеки го знае. Ти сега всичко искаш да ти кажа, бати пича, ме. Сега, опаднах в последния момент, казах ви, че не обърнат. 20 победи отидоха. Това е тази кола, бе. Това е тази кола. Какво сте надолу? Нещо. Да, слушай малко. 6 до 81 беше. Да, ама кой? В смисъл, той го знае всеки. Почвай сега нови победи трябва да правим. Хана Спарух. Де да чакаш да ти кажа, де. Стига. Добре, ти си от Пловдив, доколко знам, нали? Пловдив на кое е било столица? Не ги знам тия широти, бе, брат. Ти какво ти става? Само изпълниш хората. Твоя град. На кое да е столица? Пловдив. София е столица на България. Как така Пловдив да е столица? Смисъл? София е столица на България. Обаче Пловдив е бил столица или на княжество България, или на източна Румелия. На едно от двете. Обаче на кое? Я пак. България нали била разделена на две преди съединението? Я пак. И? Източна Румелия или княжество България? На кое от двете е било столица Пловдив? Кое? Че малко, че не става смешно. Кое викаш? Пловдив на кое е било столица? На източна... в чаче почнах да говоря глупости вече аз. На княжество България или източна Румелия? На княжество България. Пловдив никога не е било част от княжество България, че да бъде столица. Не. Знаеш какви безплатни монети ще ти дам на тебе, колко пъти да те блокираме? Я марш тук, бе. Аман. Ти откъде си? От София ли си? Не. От София ли си? Стара Загора. Ма ти ги изпитва всички тук. Това те къде? Вие в Раковски обаче. В Раковски? Тук до нас ли? Жених се, тук какво да направя? Любов. В Раковски, тук до Пловдив, където е това? Да, то друг Раковски няма в България. Добре, помниш ли, че преди няколко години беше нашумял един много голям скандал с Троянския манастир? Там педали, медали, сещаш се? При 5-6 Да, и? Ти, къде е Троянския манастир обаче? Не знам. Не съм ги следил тия неща. Троянския манастир е. Аз ще питам, слушай сега, къде е манастира на Свети Козма и Дамян, айди? Нали много знаеш? Свети Козма и Дамян, без да Аз те казвам Троянския манастир. Съответно са намирам. Аз те питам къде е манастира, който лекува хора, Свети Козма и Дамян. Дигни си двете ръце. Ама аз задавам въпрос, то не може само да задаваш. Къде е Свети Козма и Дамян? Манастира, айди? Нали много знаеш? Аз ти обикаляш. Някъде около Пловдив. Значи ти знаеш всичко. Някъде около Пловдив беше, но не съм сигурен къде. Някъде около Пловдив, къде? Аз ти задавам въпрос, брат. Правиш ли разлика между Троянския манастир, където отговора е във въпроса, и сега тук ми пишат Куклен. Ето аз знам, че някъде около Пловдив, ама не помня къде. Куклен, да. Знам, че някъде около Пловдив, но не съм сигурен къде. Добре. Бой по екраните 560 човека сме. Значи разсейвате се, почвайте да цъкате. Нали? Ами тя само там дет беше станал някакъв скандал, между другото, аз бях на твоя страна тогава, защото помня като правите клипчета с чеченеца, с там някакъв дето ще бил... Някакво момче. Да, бе, той е нормален, това, ама виж, хората му повярваха, това ти казвам, виж колко са тъпи. Помня аз тогава, нали, не те познавам, обаче, понеже съм виждал клипчета с чеченеца и, нали, специално за тогава бях сигурен, че не е съвсем така. И то на финала какво стана там? Нищо, сега излезна, че той не е луд, направих му експертиза тройна, викнаха тия психолози в съда, че той не е луд. Той си призна, че не е каран на сила.
И сега си поеми и той отговорност. 4-5 месеца да 2 месеца за нищо. 2 месеца. Може сега, не съм следял. Защото малко тъпичко се получи тогава. Защото ни е смешна държавата, брат. Една дебела свиня майка му на то, а майка му се е бе само с цигани. Тя има в телеграма някой е качил клипови как е бът цигани, брат. Майка му е пълна курва. Излиза една дебела дърта курва и казва сина ми е луд. И цяла България вика, той е луд. Ми чакай малко, вие проверили сте дали е луд. Излезна, че не е луд. Ето. Че нито е луд, че нито е каран на сила. Че сам си искал да си лази, да идва с нас по участие, да му хвърляме някой лев. Това не е държавата, брат. То всичко и за пари, то нормално си за пари. Абсолютно всичко и за пари. Можеш да познаеш колко той има в банковата сметка на баща му Димитър Делчев, колко пари са приведени. Кажи ми една сума. Ама той вижте му плаща. Не, които хората са му привели от съжаление, че той е луд, които мислят колко пари общо са му привели от тогава до сега. Те са направили дарителска кампания ли? Дарителска сметка има, искам да познаеш колко пари има в нея. 20. Давай. Нагоре. Чай, че ми пада батерията, бе. Чай, си го включа. Нагоре. 40. Пада ми батерията. Търсия телефон. Нагоре. 55, 60. Нагоре. Нагоре. 100. Надолу. 80, примерно. 96 и 500, примерно, горе-долу. Хората са му превели 96 и 500 и мислят, че той е ненормален, разбираш? А на него му няма нищо на то палачо и сега се чува да отиде в икономическа да видят тази сметка, защо са му преведени толкова пари. Добре, сега... Като той не е болен. Ако бях на твоя страна, без да те познавам. Сега, нещо друго... Не бе, ти на който иска си бъде на страната. Мен не е сета, аз така какво е станало. Всеки си има мнение. Нещо елементарно искам да те питам отново. Колко на брой са буквите в българската азбука? А, Б, В, Г, Г, Е, Ж, З, И, кратко, М, Н, П. Три и 6 ли бяха? Какво направи ти 36 стига, бе? Как 36, бе? По-надолу. Я ще правя като тебе, по-надолу. Как с парите? Забравям ги тия неща, моля ги помня, бе, брат. На кой праща тук сега? Рози ли? Аз ако я помниш, ако искаш, ще кажи, ще ги броим да видим. Кажи, а ти? И що да я кажам, аз знам колко са мои. Ако искаш, може да кажем двамата, навид ли си? Ай. Аз казвам една буква, ти другата. Давай. А. Б. В. Г. Д. Е. Ж. З. И. И кратко. Г. Л. М. Н. О. П. Р. С. С ли ка? Да. П. С. Не е ли Т? Аз казвам тъде. Какво беше? А ли беше след Т, бе? У. Да, У. Ф. Я. Как я, бе? Ти сега не будете букви, бе. Преди малко каза, че са 36, сега останаха 20. Отде да ги помня, бе. Чакай, бе. А, Б, В, Г, Д, Е, Ж, З. И кратко. Как беше, бе? А, Б, В, Г, Д, Е, Ж, З. И. Е. Ай, какви сте щуроти, бе, брат? Ти се извратил с тези неща. Той е първото нещо, което се учи в училище, бе, брат. Първото. Правиш, мисъл, влизаш... И кратко. К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т. У, Ф, Х. Аз ги помня до повече от 20, бе, брат. Мисля, че ги... Питай ма нещо за смятане, мерси за розата, брат. Ти само някакви щуроти и такива, мана. Дай някакви интересна тема, брат. Добре, кой е написал азбуката тогава, примерно? Не ги знам, забрал съм ги, брат. Аз съм ги учил преди Чакай. 15 години, бе, брат. Чакай. Азбуката кой е написал? Мисъл, мореца. На колко наброй са 7-те рилски езера? Моите въпроси ми задаваш, а? Азбуката, човек, Христо Ботев. Двама братя. Чакай, Кирил и Методи, да, Кирил и Методи, верно, да. Кирил и Методи, да. Това е верно, че такова беше. Как няма да стига? Да, бе, Кирил и Методи, верно. Ти, бой, 600 човека сме, даже точките още не съм... Почвайте да блъскате.
Явно нещо там прекъсват интернета, не мога. Не бе, гледам си тук месенджера, бе, аз си го такова. Добре, сега искам да те питам един подвеждащ въпрос. Ако едноетажна къща, всичко вътре, стени, тавани, всичко е жълто, какъв цвят би следвало да бъдат стълбите? Кое? Я пак? Едноетажна къща, всичко вътре е жълто, стени, тавани, всичко е бърсано в жълто. Какъв цвят би следвало да бъдат стълбите? Всеки може да се направи както иска, бе. Добре, отгадни според тебе. Ако е жълто, аз мога да си ги направя, примерно, тъмно-червено бордо, да има тежест. Що? Добре, в едноетажна къща, къде са ти стълби? Как я пак седмоетажна, ли? Това не го чух. Едноетажна къща. То не трябва да има стълби тогава, бе. Трябва да има някакво мазе само. Това не го чух, аз чух седмоетажна, бе. Аз чух седмоетажна. Какво е? Тото и цял блок той е. Кооперация вече. Добре, последно само да те питам и те оставям. Какъв цвят са жълтите павета в София? Ти си много извратена, брат. Златни май бе, какви беха, Ма стой си, мен не ми пречи, че сега си направя една пържолка, даже тук жълти. Добре, дай че ми забавно. Мисъл ти да си лафим. Готен си като цяло. Аз още клипчета ми беше харесал. Какво съм харесал, брато? Чай, че си правя една пържолка тук. Още на клипчета, като бях гледал, беше харесал, забавен си определено. Не, аз дали съм някакъв аниматор, бе. Просто си правя каквото ми е густо, брат. Добре, сега ще прибавя да хареса колко на брой са 7-те рилски езера. Това е моят въпрос. А знаеш ли къде се намират? Кое? 7-те рилски езера. Не. Това не го знам. 7-те рилски езера. Къде са? Брат, знам, че държавата ни е супер смешна и знам, че никога няма да се оправим и нищо не става от нашата нация, за съжаление, като нация, брат. Добре, бе, аз ще ти подскажа. Каквото и да правим, няма да се оправи ни държавата, ни хората, ни нищо. Си бъдат злобни и прости хората. Ще ти подскажа пак 7-те рилски езера. В коя планина са? Коя планина? В Ямбол. Как Ямбото? Ямбо не е планина? Стара планина ли, бе? Стара планина ли? И стара планина ли? Не да знам, бе. Фрила. В Фрила, бе. Брат, аз такива езера, какво ме интересува, бе, брат? Смисъл, то няма лошо. Човека сме бой по екраните, трябва ми 2000 точки. Езера работи. Аз ти говоря за държавата, че нищо не става, брат, ти викаш езерата. Ти не виж, че от тази държава нищо не става, бе, човек. Да, бе, тя държавата, че не става, ама все пак. Ама ти виж, че нашата нация, дед викаш, ти... Какво да ти кажа, човек? Нито има... Нито сме задружни, нито нищо. Ние сме така нация, където свършила курса, човек, от всякъде. Всеки мрази другия, завижда на другия. Това е пълна... Добре, сега, тото и ясно сега. Нацията съгласен съм. Примерно, нещо. Аз не знам защо отиди в Ямбол, ама как да е? Примерно, кой е най-високия връх в България? Мусала! Тук ми хареса. А в коя планина се намира той? Ти майна вече искаш и душата до края и курава в рая. Не е ли в същата планина, където са и Рилските езера? Забрал съм го. Забрал съм. Мусала го помня. Ти до кой клас си учил? До кой? Аз си ми више даже, бе. Майко, не кай на никой. Не, моля се. Ти не кай на никой. Аз съм ги забрал от нас, са някакви елементарни работи. Ай го питай ма за правото, завършил съм право, като си много отворен да видим сега за право. Добре, за правото ще питам. Кой е члена на грабеж? Право съм завършил, мога да ти кажа всичко. Нали наказателния кодекс има членове и всеки един член казва с кое е наказан. Защото аз съм го чел, заради това и ти казвам. Кой е члена, примерно, за грабеж?
защото повечето хора в България ги съдят за 5-15, грабеж. бе. 5-15 е за грабеж. Не 5-15. са като член, примерно 20-50. Такива трябва да ги видам да го изкарам. Аз ти казвам колко са лежи. Сега моля ти помня число, бе. Кое е най-тежкото престъпление в България според наказателния кодекс? Май до животната беше. Или... Добре, кое, ти ли ме разбра, не наказание, престъпление, деяние. Кое е най-тежко? Най-тежко. Примерно кражба, изнасилство, кое е най-тежко като престъпление? Мисля, че да убиеш някой по особено жесток начин беше, бе. Не си учил Как право. е по особено жесток начин, примерно да му... Измяна, държавна измяна е най-тежкото престъпление. Да, това беше, да. Не си учил право, брат. Учил съм го, ама е така отгоре, брат. Ти говори всичко знам, че Ема чакай, че ти не мога да кажеш, че си учил право и да не знаеш неща в твоята сфера. По право има висше човека, каза. – 620 човека сме, бой по екраните. Трябва да имам 2000 точки само от цъкаря. Почвайте да цъкате. Да продължим да се забавляваме. При малко загубих победите. Правя се една пържолка. Да бе, да ти сладко, няма проблем. Том си учил право. Тук сега почти съм убеден, че аз без да съм го учил, само защото съм чел наказателния кодекс, знам повече от тебе. Примерно, чай сега за право. Да, примерно, дай члена на грабежа, в смисъл, кой номер е? Нали ти казвам от 5 до 15, брат. Слушай сега, по принцип грабежа. Аз съм го забрал, ти казах още преди Грабежа, сега че го обяснявам аз, защото ти. Грабежа е 198 принципно по-тежко е побой с грабеж. Побой с грабеж беше 5-15. 199 беше. 198 199. Сега вече забравих кое беше. Ама едното е обикновения грабеж, другото е с побой. Така. И е 3-15 единия грабеж, ако си рецидивист е 5-15. Без да съм учил право, ти го казвам. Ако си рецидивист е? Аз те питам като цяло, ти ако си учил право, нали трябва да ги знаеш тези неща. Примерно другото, което е... Ред е да се лежава в затвора няколко пъти, майна. Аз не съм ред се. Аз съм съден 8 пъти, обаче съм реабилитиран. Имам грабежи, убийства, всякакви работи, обаче аз съм реабилитиран и сега не се вода ред се. Сега се вода като не осъждан ме гледат. По принцип, ако си лежал за убийство, първо, че там... Аз не съм лежал за убийство, аз взех условно, защото беше непредумишлено от 10 години. Той ме нападна, нямаше какво да направи, го ударих и умря. Аз не съм го убил така, да отида да го убия, така че аз съм се защитавал. Неизбежна самоотбрана. Добре, и така да е. Неизбежна самоотбрана, нямало какво да направя. Той тръгва с нож. Отбрана е 0,5 или 0,8. Да, моето беше непредумишлено, защото той ме псуваше, аз го натокатих и да. И беше самоотбрана. 600 човека цъкайте по екраните. И беше. Ти му ми виж досието, то го пише в интернет. Да. Кога интересува досието, става въпрос, че каза, че си учил право. Ето сега си говорим за право. Ходил съм, сега не съм някакъв спец, но горе долу ги знам нещата сега. Малко ти кажа, че завършил право, молете с тия. Да бе, аз съм си ги взимал нещата, брат, не съм бил някакъв зубър сеса. Аз казах, че съм учил, не казвам, че съм много отворен. Да, то правото е много тегало и не мога да го вземеш и ти. Освен ако Аз не съм го взел тебе, аз съм си помогнал по някакъв начин и така. Добре, чай нещо друго за право, примерно. Чакай малко. Кражбата, айде. Средната телесна беше от 2 до 8, нали така средната телесна? Средната телесна е 5-12. Средната? Не. 2-8 е. Средната телесна е 5-12, тежката е 5-15. Те май смениха, бе, беше 2-8 средната, бе, брат. Аз ти казвам, наказателния кодекс съм го чел преди 4-5 години някъде. 2-8 е. Аз като го бях чел, беше леката, беше до 2 или пробация. Средната... Добре, сега ще питам, какво е тежка телесна повреда? Айде, кажи ми какво означава да не са тежки. Телесна повреда е когато някой орган, в смисъл, примерно по някакъв начин увредиш на човек орган, който не може да се възстанови. Примерно да му извадиш око, или да му отрежеш нещо, или да спре да му функционира някой орган за винаги. Така е, прав си, да. Абсолютно.
Счупено ребро е средна телесна кръстина. Не е щупено ребро, не е ли средна? Средна, да, точно така. Няма, защото тя пише, че е тежка. Не, всичко щупено, да ти щупат зъб, нос е средна. Обаче те затова она на Дебора казаха, че рязането лека, защото той нямаше нищо щупено, само рязано. Като се замислиш. То там пак е малко спорен въпрос. Ама... Обаче това може да го изкарат и опит за убийство, защото тя мога да каже, че изгубила много кръв и е можело да умре. Те можеше да му го изкарат на този опит, че опит за убийство. Бой. Ма не му го изкараха. Ама виж сега колко е несериозно заканата за убийство, където то лежи. Е несериозно, брато, защото закана за убийство по интернет. То може да е писал някой друг. Те си го нахендрика, защото стана медийно. В смисъл, тази закана много трудно могат да я докажат. Нито го има записан, нито нищо. Явно с двама свидетели е станало. Защото писал по интернет. Аз мога да кажа, че някой друг е писал. Сега, с правото, добре, да приемем примерно, че си го учил. Горе-долу, да. Египетските пирамиди, можеш да ми кажеш къде са? Не ги знам изобщо тия, брат. Наистина, не ги знам. Не ги знам тия неща, бе. Забрал съм ги, бе. Египетските пирамиди, бе. Не ги знам, бе. Сега ти ма питаш... Има много пясък там. И пустиня, и какво? Сахара ли, какво? Египетските пирамиди. Брат, не ги знам тия неща, бе. Какво? Египет. Най-накрая ти го написаха, е бил майка толкова. Добре. Сега, само едно единствено нещо, трябва вече да го знаеш. Коя е единствената държава в света, която не е губила флаг при битка? Чакай, помисля. Коя беше? Нали беше Русия, бе? Не е Русия. Там Жокер, славянски народ е пак. Македония. Македония са българи, бе, човек. Македония е държава на 30 години. Кога да го загубят този флаг? Гърция. България. Ние сме единствената държава, която не е губила флаг при битка. Единствената в света. Добре, ама ти що изпитва всеки, брат? Не моля нещо някаква друга тема да се... Ето като преди малко. Египетските пирамиди. Отговора са крива въпроса. Те са в Египет. Египетските пирамиди. Разбираш ли? Елементарни неща. Оставям те да си хапваш, че стане пържолката. Чаята последвам аз само. Те някой път мога да си лафим. И какво ти къде обикаляш? В Раковски, а? У Раковски са оженихи. Какво се занимаваш? С сайтове. Ма ти иска само ти задаваш въпроси. Ето, отговарям ти бе с сайтове, бе. Ма какво прави сайтове? Не имам сайт. Един от сайтовете за компаньонки. Моя един от сайтовете за имоти. Моя. Как за компаньонки, бе? Смисъл АОБГ? Не АОБГ, друг сайт. Той е нов тук на 2-3 месеца. Сега го налагам на пазара. Ма те са твоите компаньонки или не просто Не, сайта е му. Не, аз момичета не ги познавам. Това е платформа за обяви. Както като си качваш, примерно, дрехите в базар. Нали? Ти си продаваш просто нещо, качваш обява. И това е. И колко ти плащат? За това 1000 лева. Това е на SMS абонамент, бе. В смисъл, примерно 2 лева, 4 лева, 6 лева, според зависи за какъв период. 1, 2, 3, 5 дена. Аз от това печеля, от самото промотиране на обявите. Колко правиш на месец? Тройка, четвърка? Различно. Сега още и слабо, по-нататък, като се наложи на пазара, ще е по-добре. Добре, оставям та. Лека вечер. Лека, брато, живи и здрави.